Кажи ми. Кажи ми, брат ми, рататан, дали имаш пари? Рататан, айде, брат ми, рататан, аз ще те пея базори. Кажи ми, джами, дали имаш пари? Айде, брат ми, аз ще те пея базори. О, пасна. Не, не, приближай. Немай да се напитай. Самита. Опе путри, чанто зони. Искам да кажа нещо на Фейсбука, ще напусна. Искаш ли? Добре. Така, щом се напусна, си кажа един съвет на хората. Може ли? Ако идвете, внимавайте, защото ако това момиче имате с нея кръвна връзка, ползвайте презерватива. Ако не, идвете я, чукайте я и после тя да си направи, отново да си направи чиста, страхотна близия. Една страхотна близия. И господине, вижте ми този човек. Добре, искаш ли да се направи с една хубава призма? Ще науча. Помогна бе, си ти помогна. Виж сега. Сега, така, ти си така. Пускам от тук тубичката и ти усядаш от тубата. Здравейте, приятели, няма отрасни. И си тисниш тубичката. Как е казвам, бърде, за този чекински затвор и да живеем бере. Да живеем бере и татеоръсто до тълностто зък, братле. Вие ще се видя с баща ти. Яко. Брат, иди седи там, ще ме напартнираш. Очувам за ягоди, не мога да бера. Връщам се кости, не мога да иба. Да иба на моята жена. Ти ми го пила бобина чуда. Ле, путка са зале.